След това, ако обичате, значи за да изследвате нещо, може ли само да кажа въпрос? Тъй като сте електроинженер, не сте специалист по област. Обаче сте учили какво е дълга вълна, механична. Не е дълга вълна радио електромагнитна. Нали има разлика, нали правите разлика? Има разлика, да. Така, се измисляте вълни, какви вълни са? Давам просто пример, за да разберат хората. Не сме се събрали. Не, точно за тази тема сме се събрали. Точно за тази тема беше въпрос. Се измисляте вълни са дълги механични вълни. Инфразвука каква вълна е, няма да въпитам, ще обясня. Дълга механична вълна, която заобикаля препятствия, обикаля цялата земя и не може да се спре, докато не се угаси от самото си обикаляне. Така ли е вярно за това? Вярно ли е това? Не. Тя се заглушава също така, може би по-бавно. Аз не го виждам никъде публикувано. Добре, сега ще дам не може да стане още някой мисли. Веднага ви дам публикация. Ама може ли да станете и да чуваме вас? Вашето мнение? Ще чуете не съм от фирмата. Работя в Българска академия на науките, професор съм по екология и опазване на околната среда. Слушаме ви половин час, говорите безсмислени приказки. Добре, вие говорите, да чуваме вас. Нека сега да се изкажи вас да чуваме. Да спре да говори. Електротехника, доколкото разбира. Понеже трудно помня имена, извинявай. Николай Мържев. Господин инженер Мържев. Тук правилно се обясни какво е инфразвука. Аз също не съм специалист. Ама може да си зададете въпрос? Задавам въпрос, понеже професор Зикринджиев всички го познават, може би, е написал, че няма опасност от инфразвук за природата и за биоразнообразието. Понеже той не е лекар, не може да реши това. Аз говоря за нещо, защото не е стига. В случая, в който той стана и като един обикновен човек, който не е специалист, ми зададе въпроса, защо това аз го твърдя, веднага отговарям. Нарича се IMS и се казва Международна организация. Чувате ли всички? Да. Международна организация с 60 станции по целия свят, които мерят, в България няма такава, в Румъния има, които мерят инфразвука поради една много проста причина. Защото чрез инфразвука се откриват ядрени взривове в земята, в океана и във въздуха. Защо ли? Обяснявам като тъп инженер, не като умен професор. Защото вълната, която следва от взрива, а същата тая вълна следва от всяко въртение на въздушна маса, и затова такъв инфразвук ни обясняваха как има и на пералнята ми вкъщи. Да, има. Ама извинете много, въпросът е, казвам, че има мерени. И затова запитах вие как сте го мерили. Ние не сме го мерили още. Именно не сме го мерили. Значи производителя на ветрогенератор излиза с такива технически данни. Това вижте това, което щях да кажа. Какви данни Веста става в Дания, в Белгия за инфразвука? Вие там живеете? Да, те издават такива за всеки един ветрогенератор, който произвеждат. Минават през хиляди там тестови сертификати. Какви тестови? Какви хиляди? Всякакви тестови, механични, технически, електрически, вибрационни. Така, вибрацията няма нищо общо с инфразвука. За да пуснат този продукт на пазара, за да получи CE сертификати и всички други. И бихте ли споделили за публика, защото аз съм видял какво мерят? Бихте ли споделили за хората за гърба ми как мерят инфразвук в завода в Вестник? Те в завода не ги мерят. Мери се на място, след като се изгради ветропарка и се мери в тези части на селата, които са близо до последния ветрогенератор. Предлагам ли всички да даваме въпроси? Нека да се говори. Понеже вие споменахте, че аз явно, след като имам дела и в момента търся специалист по инфразвук, да, имам такова дело. И търся специалист по инфразвук и не мога да намеря. Помогнете ми за това дело, намерете човек, който може да се... Аз съм говорил за човек, който казва, че не може да намеря. Съществените въпроси за инфразвук
инфразвука, това, което казва жената. Може ли да се доизкаже и Секунда. Искам аз само един. Добре. Окей, понеже споменахте миналото обсъждане, ви слушахме 40 минути лекция. Не слушахте 40 минути лекция. 40 и след това колко се ослагаме. Един единствен човек говори. Ама ние искаме да сме спокойни за нас. Ние искаме да сме спокойни. По този начин ние разбираме, че вие де-факто това, което сте заложили в проекта, в доклада, не го разбират. И ние всички сме притеснени това сме В момента виждате карта на света, която показва ветропарковете по света. С 8 Вие не мегавата вярвате, не че С няма всякакви данни. турбини. Нашия парк не е с 8 мегавата. всякакви турбини. Нашия парк не е с 8 мегавата. Има всякакви турбини. 8 мегавата. Има всякакви турбини. 8 мегавата ви има. Има. Къде? Покажете. Защо ви интересува 8 като говорим за 4? В този район. Кой е този район? Ще ви става ама ние... От тия точки само вие разбирате. Коя е тази Някой не познавате карта на Европа, мисля, че Няма не познавам, може да защото ние на Европа, отдясно виждам Америка. Целият свят. А целият свят показахте Китай и Русия. Къде в Европа има Тук е такива? Китай, Русия. Мисля, че това обобщава вашите В данни. Европа имате ли такива перкипета? В Европа. Имаме такива перки, те се В Дания тестват, къде са? за да са излезнали на пазара. Има тестови. Ще ни оставите да се изкажеме или ще си коментирате вие? Значи става един човек от фирмата, става един човек от фирмата и обяснява как живее, оттам и нямало проблеми. Той отговаря на жената и говори лъжи. Няма да И излъчи няма тази такива карта, паркове в Европа и са го илюстрира. казали на друго обществено това са слушане само вашите обвинения. колеги. Добре, да вие като нямате действително... Къде ги има? Дори не може Питам да ви говорим какви паркове дали има. Паркове, които са над 3 мегавата, къде има? 3 Има мегавата в има. цяла Дания, в Германия. Така, къде е мерено над 3 мегавата инфразвука? На тези места. Навсякъде е мерено, след като Навсякъде са е мерено. пуснати в Запомнете си думата. именно когато естествено. казвате. Това е това, Добре, което може ли да ние ми също кажете ще това мерим. мерене над 3 мегавата, къде е? Има изградени 4, 5, 6 мегаватови турбини. Той е направено по Инфразвука е мерен на 6 много мегавата. естествен начин. Да, близо до там, където Така. аз живея, има тестов център. Там има изградена 15 мегаватова, в момента стоят 21 И е мегаватова мерен турбина. инфразвука. И това е тестов център, в който след като се изгради, абсолютно всичко се замерва наоколо. Така инфразвук мерен ли Да, е там аз естествено. през цялото И време? инфразвук На е какво мерен. разстояние от перката е Ами мерен? нямам представа, можем да Ами, намерим нямате доклади. представа, говорите пълни глупости. Ама вие това не знаете, това нямате представа и как сте заложили и че очаквате нас да не ни изпратите. Доказателства, приложи ли държавите се? Ама не Ако жената покажете истинско мерене в Европа, което да е различно от тези 60 станции по целия свят. Изключая там щат, където има една Нали може ли сега да го кажете това? Това е там тестов център, който за това е Тестовият център изграден. ясно знам къде е, господине. И аз съм ги питала писано. И знам какво отговор съм получила. И затова ви питам И вие тук какви може да отговори? видите, че най-гъсто населените места по целия свят са съжителствата с турбини. Да, и От затова 30-40 преди 2 седмици години. от Германия почнат да ги махат. Защо? Не ги махат от Германия. Няма Махат, където махат, да ги махат. ако е устарял парка, Не е турбината устарял. му Не е Обаче вие не вярвате, или че в не е някакъв индивидуален случай. Господине, може ли има да ми нещо. кажа аз нещо относно... Ами ако във Франция, където са закони, има закони вече, да, че Няма такова не е нещо. позволено за Това не е вярно, това е лъжа. Във Франция няма такова нещо. Защо казвате, че е така? Защото имаме офис във Франция, който го развива. В рамките на 10 години са съборили... Сега може да ходят да могат да направят това вече паркове, така? Във Франция в момента И са има се борили да ги махнат и са ги махнали. В остров Карпатов, в Гърция има Те такъв. даже и познат имата. Така, в Канада, моята съученичка казва, ние в Канада никъде нямаме такива Вижте, паркове, това- защото е за ветрогенераторите говорим, нали така? Аз казвате, че е лъжа, добре, аз ви казвам за Канада. И в Швейцария, Това е защо в лъжа. България, Това- защо ги имаме в Първо малите казвам, че това са теми, които не засягат доклада по ВОЗ в момента. Как се Е, не как става? да слагате книжки, че го има? Канада има паркове. Аз съм Тези индивидуални случаи, които вие цитирате, не сме запознати. Възможно е някъде да бъде премахнат пак поради ред причини. Поради инфразвука казвам нещо, не казва ред. Аз съм сигурен, че не са махнали в Гърция турбини поради Ами инфраструктура. кажете го. Стига, една жена ми каза, ние Тя преди го може кажем. сигурно не е нужда, защото е на и не е специалист. Тя няма прави паркове. И ние не сме
доказваме Ние сме някакви се събрали изложения да хората. човек да пусти, който Това е разбира Канада. инфразвук. Това е Канада, пълна е с Какъвто турбини. няма. До тук с вашето твърдение, че в Канада няма турбини. Вече Ако искате да дадем... Къде в ОВОЗа има доказателства, че инфразвука е изследван от този модел турбини, който мислите да слагате в този парк? Защото в ОВОЗа пише 4 модела турбини, които имате намерение да слагате и никъде не е уточнено кой от 4 модела ще слагате. Къде в ОВОЗа имате документ, доказващ, че инфразвука е изследван на този модел турбина, на който имате намерение да слагате, макар че от ОВОЗа не се разбира кой модел турбина ще слагате. В ОВОЗа има 3 модела турбини. И четвърти отдолу. В който е уточнено, че предвид разписанието на ЕСО, да се справи на конкретен модел турбина, който отговаря на общата мощност на парка от 40,5 мегавата. Както сподели колегата господина Станев, инфразвук от определен предмет не може да се замери. Но инфразвук в границите на определените норми децибели, които се измерва, е доказано с всички проведени до момента проучвания, че не вреди. Имаме ли норми? Значи нямате документ за... Даваме възможност за въпроси различни от Имаме ли инфразвук. норми за инфразвук? Слушайте отговора, бе. Имаме ли норми за инфразвук в България, които трябва да Вие спазват? явно знаете, кажете ги. Няма. Не само в България, никъде няма. Тогава как твърдите, че е безопасно след като нямаме норми? Няма норми, Тоест може да си правим инфразвук какъвто си поискаме. Така ли? Вие може да си говорите каквото си искате. Ами да, си говорим. Няма норми. Ама вие може да правите каквото си Не искате. можах да разбера отговора, господа. Не можах да разбера отговора. В ОВОЗа къде има научен документ, доказващ измерването на инфразвук от този модел перка, който мислите да монтирате. Но не разбрахте кой модел няма мислите как да да се измери, монтирате. защото не се нормира. Има модели, които мерят общото шумово въздействие и въвеждат се данни. Два модела сме ползвали. Не един, два различни независими. Именно за шума. Да. Отделно на шума не сте изследвали инфразвуковата и ултразвуковата съставка. Не да сте само чуваеми шум. А по наредбата за шума, ще му Вие не сте прави дамата мерили, лекар. а сте направили компютърно моделиране. Така ли да разбера отговора? Ма ние няма как да мерим нещо, което не съществува. Ползваме софтуер специализиран, който се Да, ползва. ползваме го и ние, да, който дава грешни данни. Същите Кой го пак ползва. дава грешни? Да. И точно който сте Докажете, че дава описали. грешни. Кой е този, който Няма да дава? ви кажа, защото и аз Защото говоря. не знаете. Сигурно. Абсолютно съм сигурен, че не знаете кои Вие модели знаете се ли, че ползват. говорите с човека, който е смятал първата петка в България? Аз И знам. ето аз съм. Обаче не е така. Да, обаче Все трябва да ви софтуер е покажа. госпожа сметнахте първо. Доказвате само да се даде. Ще беше много малко, че вие тогава дори не сте чували 86. Добре, кажете вие Казваме няма норми, моля ви се спрете. приключвам. Това казвате ми. Само за обобщение казвам, няма го специалиста, първо го няма тук отпред да Не отговаря е на така. въпроса. Второ, той не е специалист, защото не е акустик. Не е така. Това е вашето. Да, ваше. Аз го твърдя. Вие казахте, че не е. Не е така. Аз как го е? твърдя, вие мълчите и си кажете после като седна. Значи Човека самия, който е писал, което е нарушение на процедурата. След това човека, който го е писал, няма тясна специалност. Той не може да изследва инфразвук. Третото, което разбрах от целият този разговор, че не може да се мери инфразвук, обаче ние казваме, че е безопасно. И четвърто, че не сме посочили научни доказателства, че е безопасно. И си седна. И ако обичате, да запишете в протокола всичко това. Записано кой видео. Повече няма да чуя. Може. Така, тук ще цитирам замминистър на земеделието, бившия министър Борисов. Дори в Конституцията е поставено, че при промяна на предназначената земята, става въпрос за земеделски земи, трябва да става дума при изключителни обстоятелства. Става въпрос. Направим ли това? Аз питам по-скоро не вас, дори няма господата